човек на име Йосиф, който беше съветник човек, добър и праведен. Вижте, брати и сестри, че още по времето на Исус имаше фарисеи, които бяха праведни хора, които бяха силни в Словото и в знанието на Бога. А ето един човек на име Йосиф, който беше съветник, човек добър и праведен, който не беше се съгласил с намерението и долото, което идейския град Армитея, човек, който жилаше за Божието царство. Именно когато направиха това събрание, ето той не се съглашаваше с тях, понеже човекът ожидаше за Божието царство. Днешно време, брати и сестри, също ние да трябва да бъдем като този таен ученик на Господа. Този таен ученик на Господа ожидаше за небесното царство. Така и ние също ожидаме за небесното царство, ожидаме за спасение, защото в днешно време е приготвено царство небесно, където ти няма да умреш, но ти ще царуваш до вечни векове. И тогава именно само на него го дадоха, понеже беше техен човек, само на този Йосиф дадоха, и тогава, когато го взеха и го положиха в тази гробница и туриха един камък на тази гробница, да видят на третия ден дали ще възкръсне Исус. Мили брати и сестри, в днешно време Исус казва: аз съм ви приготвил един прекрасен венец, аз съм ви приготвил бяла мантия. Ако облечете, никога няма да умрете, но ще живеете вечно. И тази бяла мантия ни оправдава. Венецът е, който ще царуваш до вечните векове. А в днешно време фарисеите и книжниците туриха треден венец на Господа, биха го, хулиха го и не го издобряха, и накрая го разснаха. Обаче на третия ден фарисеите и книжниците бяха знаели, понеже Исус казваше, той казваше за своето тяло: ако този храм го развалите, за 3 дена ще го издигна. Но той говореше за тях, че човешкият син ще пострада много и на третия ден ще възкръсне от мъртвите. Тогава какво направиха фарисеите? Взеха войници и положиха войници стража цяла вечер да пазят гроба. Обаче вечерта на третия ден, ето гроба се отвори, този камък падна и видяха една много прекрасна светлина, който Исус като огън, като светлина и огън излезе от гроба. Тогава отидоха, казаха на фарисеите: този човек наистина възкръсна, който каза, че на третия ден ще възкръсне, той наистина възкръсна. Тогава фарисеите им дадоха много пари да кажат, че учениците вечерта дойдоха и откраднаха тялото. Но това нещо, брати и сестри, не се скри. Това нещо се произнесе по целия свят и достигна до последните времена и до нашите уши. И това достигна до нашите сърца, за да повярваме, че Исус възкръсна. Христос възкръсна! Нека тази чуден святен, брати и сестри, да се радваме в Божията радост, в Божията благодат, защото който е почувствал Неговата любов, Неговата благодат, за Него няма по-голяма любов и по-голяма благодат, защото Исус Христос възкръсна от мъртвите. Ще спя. Ще спя тук 2 песни, брати и сестри, и после ще дадем тук на нашия хор, да видим какво Бог е правил с тях. Но те станаха вече много специални
и станаха много съвършени. За един ден научават песни, за един ден научават стихове. Понеже се усъвършенствиха и нека Бог да ги кърпи с тази вяра. Господи, Ти си мой пастир, на зелени пасища ме водиш, при тихи води ме завеждаш, освежаваш душата ми, водиш ме на прави пътеки, да, и долината мрачна да всяка го ходя, няма да се обоя, защото Ти си с мене. Акана, тут малина,